Добър ден! Добре дошли! Радвам се, че днес сте тук при нас и сте уважили нашия труд. Заедно да отбележим едно много голямо събитие в нашата българска история. 140 години от Априлското въстание. Днес аз и моите възпитаници ще се опитаме да ви пренесем в събитията от 1876. Ще проведем един открит урок по родолюбие, историческа интерпретация, топчето пукна по повод Априлската епопея от 1876 година. Гледайте внимателно, защото след като представим нашия открит урок, ще попитаме и вас, вие какво разбрахте от нашия урок. Пожелавам ви приятно гледане! Които ставали в Панагюрище и цялата му околност за предстоящото българско въстание. В тези приготовления взимали участие не само млади, разпалени, но и по-стари хора, по и жените. Всичко е предано на тая работа. Никой не ще да знае за нищо друго. По-младите си доставят оръжие, одето и от каквото могат. По-старите се грижат още за храна и припаси. Жените предат и шият за бъдещите войници. Те готвят и въстанническите знамена. Училищата отворени, но само за очи. Църквите само шушукания за голяма работа. Свещениците молители за успеха на кръста. Обаче пак по-турски. Портите на Байвановата къща, т.е. вънкашните се отвориха. Вълчо почака, за да види кой хлопа, но когато се увери, че са негови хора познати, отвори им. В числото на тия последните се мяркаше един 25 годишен момък. Непознат нам, но когато от почернялото и опрашено чело и от покритото с пот лице твърде лесно можеше да се забележи, че той иде от дълъг път и че твърде много е бързал. Братя, готови револверите? Какво се е случило? Дай му доказателство. Работата се е свършила вече. Не ни мъчете, казвайте по-скоро. 3 часа стават вече, откакто в Копривщица гърмят пушките. Въстанието е вдигнато. Кой е видял добре? Казвайте, братя, казвайте, ако сте истински българи. Нося писмо от Каблешков, подписано с кръв. Братя,
Вчера пристигна в селото Неджипага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало на оборъчното събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Мюдюрна и няколко заптиета. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от църковните камбани и юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище, Копривщица, 20 април 1876 година. Бунт на оръжие! Въстание! Скоро по Беков! Свикайте стотниците! Удрите камбаните! Нека изгърмят няколко пушки! Да се обяви вече въстание! Братя, днешния ден, след 5-вековно робство, нашата изстрадала майка България се здоби със свое знаме. Гордият лев се изправи, за да стъпче тиранската власт на султана. Нека ръката, която уши байрака, първа да го развее на свободно Панагюрище. Да живее младата байрактарка! Да живее райна княгиня! Аз уших байряка, аз му сложих знака. Смърт или свобода. Не бой се, народе мой, Бог е с нас! Слушайте как ще зареве балканският лев, момчета! Гласът му ще разтрепери трона на султана и ще обади на цял свят, че Стара планина е свободна. Тоя гръм ще разбуди и другите наши братя в Сремската долина. От тука ние заповядваме на цялата долина. Нека само се покажат тираните. Ние един няма да оставим. Хора, бре! Да знаете, че ще пукне топчето, за да го опитваме да не се боят жените и да чурлигата. Ами ръкът да си бъдат. Читаци няма никак още. Не се видят читаци.
Моята цел е постигната, в гърдите на тиранина. Аз такава люта рана отворих, която никога няма да заздравее. Колко до Русия, тя нека заповяда. Без оръжие, с едно знаме, свобода или смърт, с една светла надежда, с пламък във всяко сърце. И не без страх народът се явява своето право да бъде. Бързо и жестоко е потушена тази дързост. И бързо народът отново заспива под звуците на робската песен. Но сънува България, своята свободна България, и към всичко, което е запазил дълбоко в себе си, прибавя още едно нещо. Може да превърне пепелта в огън, страха в подвиг, че може да издържи. Това е дирята, безсмъртна пътека, посипана с кости и кръв, с предателства и слава, с геройство и срам, която ни връща към април. Бунтът е разгромен, възстаналите са наказани, но бурята, тя само се е скрила в клоните на някой шипков храст и като настръкнал хищник чака да скочи и да разкъса плата на търпението и да напои земята с още кръв. Наследството, което ни връща към април, не е в метежа на битката, не е в обръчите на топчето или в пукота на пушките, а в страха, в импулса на майката да запази със собственото си тяло своята рожба, в мъката да гледаш как отвеждат любимият мъж, брат, баща или син на смърт, в силата да пееш и да плачеш, проклинайки и благославяйки живота си, и в това, в което знаеш, че има силата, коража и упорството да превърнеш тези неща. Наследството на април е в мисълта, че страха се превръща в сила, в предателство, в геройство и в спомените в бъдеще. Пролет е, отново е април, като преди 140 години. Редят се годините на спомена за храбрите и смели мъже, жертвали си за родината си, за още живи сърцата на народа. Днес ние се прекланяме пред героите, дали своя принос за свободата ни, за гордостта да се наричаме българи. Ние, потомците на героите, пазим святата им памет. Те са ни предали най-великият урок по родолюбие, който ни е нужен и днес. Нека живее споменът за драматичната априлска епопея, от която ни делят вече 140 години. Вечна памет на героите, загинали за свободата и бъдещето на България. Изминаха 140 години от априлското въстание, 140 години от най-чистото, най-святото и най-голямото събитие в цялата наша история. 140 години от оборище, от кървавите писма, от хвърковатата чета на Бенковски, от черешовия топ, от баташкото клане, от подвига на Кочо, от куршума, който прониза челото на Ботев. Нищо не може да се сравни с трагичното величие и красотата на априлското въстание. След дългата 5-вековна зима, априлското въстание е българската пролет. Първата и до ден днешен последната. Априлското въстание за пръв път провокирало международна акция в защита на българския народ, в която взели участие най-големите умове на 19 век.
Това принудило европейската дипломация да се заеме с източния въпрос с оглед непосредственото уреждане на българското освобождение. Той развързал ръцете на Русия за непосредствена акция срещу Османската империя. Цялата верига от събития от 1876 година до 1878 година, начало на които стои Априлското въстание, довели в крайна сметка до освобождението на България. Той е апогей на героичната борба на българите за национално освобождение. Надявам се да успяхме да ви пренесем събитието от 1876 година, а сега дойде и реда да разберем вие какво запомнихте от нашия открит урок по родолюбие с много, надявам се, лесни въпроси да не ви затрудят. Кога избухва Априлското въстание? Повядай. На ръката. Априлското въстание избухва 1876 година. На 20 април. Браво! Втория ни въпрос е: кой е написал Кървавото писмо? Заповядай. Тодор Каблешков през 1876 година. Можете ли да ми кажете какъв е резултатът от Априлското въстание и какво е неговото значение за българската история? Ако сте слушали внимателно, момичетата на краята обясниха. Какъв е резултатът? Кой може да каже какъв е резултатът от Априлското въстание? Хайде! Да дадем думата и на родителите. Хайде, какъв? Добре, кажете какъв е. Успешно ли е, неуспешно ли е, с победа ли завършва? Хайде, не е труден въпросът. Заповядай. Браво, поздравление пред се. Браво. Завършва с победа и е много значимо за българите. Значимо е наистина за българите, но не. Какво е? Решено е въстанието, но въпреки всичко, заповядай. Нищо. За смелостта, която събра, за да излезеш на сцената. Заповядай. То наистина има неуспех, но е голямо значение за българското освобождение. А сега, нека се насладим и на прекрасните изпълнения на музикален клуб при ОДК с ръководител господин Велик Дайраджиев. Заповядайте.
жените до света, неизвестен град, ще се върна. Моята хубава страна и тревата и пръста да превърна. Нека стана стръпче цвят, нека вятърът познат не прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя страна, моя България, и не превръща вечно любовта. Здравейте на всички майки! Аплодисменти за хора на момчетата най-напред. Започваме отпред-назад. Всички имаха микрофони, всички пяха, всички са щастливи. С моя страна, моя България. Само двама отсъстват по уважителни причини. Но важното, че другите се справиха добре. Много ви благодаря, мили деца. На Клуб Родолюбие специални аплодисменти за така хубаво предадения урок. Родолюбие. Браво, деца! И трите елемента от априлското въстание от събитията пресъздадохте добре. Чудесни сте. Перфектно научени думи, перфектно пресъздадени ситуации и обстановка. Истински родолюбци. Браво и на госпожа Хаджиева. Поздравления за Клуб Родолюбие и много силни аплодисменти. За момичетата от музикалния клуб с патриотичните песни и господин Дайраджиев искам да кажа, че това са единствените деца на територията на Петричка община, които така хубаво пеят патриотични песни. Готови са вече да издадат дори и албум. Имат 8 или 10 песни, господин Дайраджиев? Да. Готови са вече за издаване на албум от патриотични песни. Аплодисменти за момичетата от музикалния клуб. И най-вече на хора на момчетата, които вече се представиха перфектно за сетен път. И защото пяха много добре, знаменцата ги подаряваме с цялата си душа и сърце. Пресъздадохме открития урок "Топчето пукна". Беше много добре, отличен 6+ получават всички деца днес. И за специални поздравления днес при нас е госпожа Нина Попова, която е старши експерт по образование и култура към общинска администрация. Най-напред поздравления за вас, деца, защото вие успяхте днес, чрез вашия открит урок, да върнете всички нас, вашите родители, роднини, приятели и близки. Успяхте да ни върнете 140 години назад, в един период, изпълнен с много драматизъм, но и с много героизъм. Период, благодарение на който ние днес сме свободни. Благодаря ви и поздравления за Клуб Родолюбие, за музикалния клуб, за вашите ръководители, госпожа Хаджиева, господин Дайраджиев и разбира се за вашата директорка, госпожа Иванова. Поздравления и ви благодаря. Ние много благодарим. С това нашия открит урок приключи. Искам да кажа само, че от 20 часа
на площада в Петрич започва голямото събитие, което община Петрич организира. Заповядайте, ще се вдъхновите още повече и ще се настроите патриотично. Освен това ще има деца, които ще получат награди. Дано да са от нашите деца. Има и от нашите. Чудесно!